постигне. Господин Панайотов, какви качества трябва да развие един трейдър, за да бъде успешен? Говорила съм си с доста участници на Форекс пазара и според тях самодисциплината е едно от най-важните качества, които трябва да развият. Самодисциплината е прекрасно качество, без него няма как, но според мен, ако един трейдер има самодисциплината да излезе при, да речем, минус 2% загуба, самата дисциплина като такава не би му помогнала да спечели. Тоест той би загубил 10 пъти подред по 2%. Изключително важно е да бъде контролиран страха, да бъде контролиран алчността, която е заложена в всеки един човек, да се следват параметрите, които са наложени. За нас най-важното нещо, преди да влезем в една сделка, е да знаем къде ще излезем. Аз не съветвам нито един човек, който участва в който да било пазар, да влиза в една сделка, без преди това да знае къде ще излезе. Много е важно, разбира се, и всеки един трейдер да може да показва, да прилага една гъвкавост. Пазарите са динамични, те се променят всяка минута. Това означава, че ние също трябва да бъдем динамични. Да, имайте своята дисциплина, да, имайте своите параметри, но бъдете винаги готови да си промените мнението.